Виждам Ауриел някой е пикнал. Ще ми е доста интересно да видя този герой като съпорт в играта. Добре, играят пак с Dual Tank Comp, което ми е интересно. Чакай да видим. Двата отбора играят с Dual Tank компове, което ми е интересно как точно ще се отрази на играта, и имайки на предвид, че тук на тази карта специалистите все пак имат някакъв смисъл. Интересното е, че докато в отбора на Обичам шопската салата решили да играят с ЕТЦ, който си е чист танк, и Рексар, който обаче налива изключително много демидж и е малко по-демидж ориентиран танк. От другата страна виждам Йохана и Чен, които са доста по-пюр танк ориентирани герои. Да, и двамата могат да държат адски много на демидж и като цяло повече ролята им е да контролират бойното поле, отколкото да се подпомагат с демидж като цяло. А от другата страна виждам точно всеки един от противниковия отбор, от Обичам шопската салата, може да контролира по някакъв начин другите противници. Има някакъв пуш или масов стън, което ме навежда на мисълта, че... не, това не са Обичам шопската салата. Аха! Всъщност, не знам. Секунда да проверя дали не говоря глупости. Не, точно така е. В момента Йохана и Чен са пикнати от Обичам шопската салата. Като, не знам дали забелязваш, но и миналата игра двата танка отново имаха някакви механики, с които да енгейджват задната линия на противника. Да, но за разлика от предишния път, този път са много по-пюр танк ориентирани и в следващия момент имат изключително сквиши комп. Ако някой успее да хване Лили и да я взриви, имайки на предвид, че къде маги имат много по-голям контрол като опция, мисля, че нещата ще отидат на към зле. Защото тези два танка няма да успеят да опазят Вала или Минг от демиджа, който ще бъде налят върху тях. Сега искам да видя какви... Добре. Значи, Фелстат тръгва на типичния билд с Hammer Sting. Рексар също е с нормален. ЕТЦ обаче играе на Rock Party, което аз лично не смятам, че е добре срещу противниковия комп. Аз лично бих играл на Pogrok, което ще ми даде повече sustain. Seasoned Marksman на Рейнър, което е нормално. Да, Ауриел е също с нормалния билд. Аха. Вала на Hot Pursuit. Интересно. Да, и аз това се зачуих между другото дали няма да се опита да играе на някакъв хейтред билд валата. Оставиха долния лейн сравнително голд. В момента се опитват да енгейджват на мида. Виждаме Йоханата в момента се спуска на долния лейн, за да соква. Не мисля, че загубиха много от гледна точка на експириенс. Поне, тук... Тук Фалстада беше свален доста на ниска кръв. Йоханата продължава да натиска, прокнаха този. Сега ще умре и ЕТЦ-то. Не. ЕТЦ-то успя да се измъкне. За малко. Това беше доста болзи от страна на Лиминга, че се телепортира зад стената, за да се опита да вземе още един кил, но за съжаление не се получи. Йоханата може би... Мъртва е, няма как да... Успя да дизенгейджне, добре. Валата сега ще убие и ще се дизенгейдж. Не, няма да дизенгейдж. Не, Валата... Много добро спасяване от Лили. Тук просто на един удар го спаси. Да, аз очаквах Ауриела да я убие с един хит, но тя не удари достатъчно бързо или
Бих казал едно доста динамично начало на играта. В момента дракона може да бъде взет от червените, стига просто да избутат фалстада от мида, за да може да го вземе някой. Интересното е, че всъщност къде маги водят по левел. Йоханата, да, но долу успя на време да ги спре Рейнара. Успя да вземе Шрайна. На мид продължават брола. Интересно ми е защо се опитват да свалят Йохана, имайки на предвид, че тя няма да умре по никакъв начин. Трябва на ранните левели просто ти трябва целият отбор, за да можеш да я убиеш. Добре, върнаха си Шрайн на шопската салата, но загубиха горния Шрайн. Добре, този път имаше добър демидж върху Ли Минг. Виждам доста добра ротация към бот в опит да вземат и другия Шрайн. Докато на топ Рексара просто стои и си... Добре, десето тук много добре ги държи на разстояние. Фалстада обаче няма да може да вземе дракона, защото Йоханата седи и го пази. Да видим дали обаче ще се преориентират нагоре, за да помогнат да разчистят мида. Обаче... Тук Йоханата се опитва да енгейджва. Тя в момента е между трима, мисля, че... Няма да умре. Няма да успеят. Не, може би ще успеят. Но много добре тук стънна между другото Рейнара, не успяха да налят достатъчно демидж за да свалят Йоханата. Аз очаквах между другото, че ще си пусне пасива много по-рано, за да негейтне целият стън, който имаше върху тях. Хареса ми обаче каква идея има на топ с Рексара. Докато Миша стои на точката, тя се брои като герой и успява да превземе точката. Мишата стои и си държи точката, през това време Рексара стои и соква експириенс. Много добра стратегия. В момента и двата отбора държат по един шрайн, нито един от двата отбора. В началото само където държаха двете точки. Тут на мида имаше доста добър екшенч, но нищо сериозно. Просто ще накарат аз съм на отбора на маги да се върне. Това много хитро играят къде е маги на тази карта. За разлика от миналата, този път ротациите им са много по-добри. Виждам, че на бот лейна Фалстада постоянно се опитва да превземе Шрайна без да бъде контестван. Добре, тук дойдоха да им помогнат. Няма как да... Нямаше обаче добър енгейдж. Сега да видим дали Йоханата ще успее да вземе. Мисля, че не успя да вземе дракона преди да завземат Шрайна. Рексара, за съжаление, в момента има малко затруднение сам срещу Чейн и Вала. Тук ще бутнат първите коли на лейна. Интересно ми е, за Фалстада не съм много съгласен с събдрафта му, но явно е решил, че Ауриела няма да успее да го държи достатъчно жив и за това го е взел. Рейнара е с абсолютно типичен билд. Интересно ми е... Валата има изключително интересен билд, който ми се струва доста нестандартен. Вярно е, че не съм играл Вала откакто направиха релърка, но ми е интересно защо взима Dead Dealer. Ли Минга също съм много изненадан от триумвирата му като талант. Аз лично не бих разчитал на W на Arcane Orb да успее да оцели. Тук в момента контестват долния шрайн, за да могат да... Само си разменят шамари. Нищо сериозно не се случва. Никой от отборите не иска да рискува всичко в един енгейдж, особено толкова близо до 10 левел. И ето го 10 левел първо за обичам маги. Да, я да видим сега Stage Dive от ETC. Това не съм много съгласен с този
пик. Погледнато реално, Stage Dive има някакъв смисъл на тази карта заради възможността да бързо да се преориентираш, но... Не, просто контрола, който получаваш от мошпита е златен в един тимфайт. Тук ЕТЦ-то остана сам срещу трима в един момент и не успя да издържи на демиджа. Проблема сега... Добре, Лили умря, пусна си ултимата и умря, което е възможно най-доброто нещо, което можеше да се случи за отбора на Асамаги. Да видиме. Лиминга на много хитро место, опитва се от тъмнината да излезне с един Аркейн Орб. В момента държат и двата шрайна, но като Няма цяло как. има трима човека от къде е маги и не могат да вземат дракона. Долу вече Фалста да взе шрайна. Нещата сега ще се... О, този Рейнър просто беше взривен. Беше изтрит директно. На топа Чена през това време с бута преспокойно. Него не го интересува, че го бият. Той е Чен, той е дебел. Добре, тук между другото Валта много добре се използва улта, за да може да дизенгейджне. Видях, на много малко остана. Измъкна се точно когато трябваше. Интересно обаче, че в момента да, Фалста да директно разби мечтите да видим първия дракон в играта. Ботлейна обаче е доста силно контестнат в момента. Интересно ми е дали ще се опитат. Ето тук можеше просто перфектен може би да бъде използван. За жалост, като взимаш Stage Dive. Да, в момента, между другото, не знам дали забелязваш, но Чена реално погледнато ангажира двама от играчите на къде е маги на горния лейн и по този начин дава едно предимство на своя отбор. Да, и освен всичко останало, даже кара един от тях да бекне. Което е... Да, този Stage Dive беше абсолютно грешно изигран. Сега ще видим как си... Валата, добре. Йоханата може би ще си замине, да, свалиха Йоханата. И Лиминга е мъртва. Да видим сега. Чена обаче не се опитва да спре... Мисля, че шопската салата тук просто прекалено дълго се задържаха, след като ЕТС-то се хвърли с Stage Dive. Просто трябваше след това да дръпнат назад. Имаме първия дракон в играта. Да видим дали ще се успеят да се възползват оптимално от него. За момента ми се струва добре, но Рексара продължава да се стои на топ лейна с Чена. Добре, преместиха на долния лейн да натискат, като в момента Рексар и Чен седат и просто си раздават шамари горе. Да, нормално беше да направят ротация, защото всички вече бяха на мид и трябваше да се мръднат. Интересно ми е, че решиха да спрат уейва на мид, вместо да се опитат да спрат дракона. Тук много лошо Валата се позиционира и пуснах много хубав валт, но за жалост не можаха да се възползват оптимално с него. Обичам шопската салата. Мисля, че доста добре се справиха с дракона. Тук успяха да бутнат колите на мида. Аз мисля, че току-що на долния лейн. Чена. Да. Чена доста дълбоко е влязал, между другото, за да гони Рексара. Не знам колко добро е било решението тук. Виждам, че Ли Минг е взела Wave of Force и сега е на Glass Cannon. Glass Cannon според мен е в тази ситуация, в която противникови отбор има толкова много демидж на разположение, не е добра идея. Предполагам, че Ли Минга се надява да е на правилното място в правилното време и танковете да пазят, но не знам.
след ревърковете на Полиминг, последните ревъркове ето, един бумеранг и Лиминг е мъртва. Сега даже и Юханата ще отнесе известно количество демидж, но Лили и Валата успяха да ротейтнат, за да спрат по-нататъчно нанасяне на демидж. На топ лейн Рексара продължава да пушва. Според мен сега е точно възможността за къде маги да просто да изфармят всичко, що има по гората и да чакат шрайновете да се върнат, за да могат да вземат втори дракон и евентуално да направят още един пуш през мид или ботъм лейн. Като гледам горе, доста са се групирали шопската салата, за да натиснат топ лейна, който вече е доста демиджнат. Да, те искат най-накрая да свалят топ лейна, защото цяла игра стои чена и не участва в тимфайтовете. Но това също е факт и за Рексара. И не знам дали това ще ги бенефитне или ще ги нарани повече. Аз като гледам в момента много повече ги наранява, защото ще загубят ботлейна си. Губят ботлейн между другото и губят доста голяма част от експириенса в момента с почти 2 левела, вече 2 левела назад. Чена тук може би ще си използва сплита, успя да си използва сплита на време, ще си измъкне. Фалстада също успя да се измъкне на доста ниска кръв. Много ми се искаше да мога да виждам кулдауните, за да мога да преценя дали това можеше да бъде превентнато или не. За жалост нямаме такава информация. Интересно. В момента всички се групират на мид от обичам шелската салата, само Чена стои на топ, но... Чена е сам срещу трима, тук мисля, че няма да може да се измъкне. Да, Чена е мъртъв. Ще го свалят. И сега имат фрирейн над горния шрайн. Лимбинга успя да изпари Фалстана. Интересно какво ще се получи от цялата ситуация. Добре, къде е маги? Дали ще могат да се възползват тук от това, че държат двата шрайна? 4 на 4 са в момента. Въпросът е, Рейнър успя да оцелее, но на много малко кръв. Виждам, Рейнър беше и стрит, сега и ЕТЦ-то умира и от тук нататък вече преспокойно могат да си ротейтнат и да си вземат дракона, защото няма нищо, което да ги спре. Огромното количество демидж, което могат да изсипят, в смисъл, те буквално имат толкова много бърз демидж Лиминг и Вала, че тук просто успяха да ги пикъвнат един по един. Да бъдем честни, Вала не е толкова колкото Лиминга, защото тя буквално изпари Рейнър и Фалстад още преди файта дори да е започнал. Добре, сега шопската салата взеха втория дракон, да видим дали ще могат да се възползват от него. Още близо с 15 секунди, докато се съживат двама от играчите на къде е маги, така че най-вероятно този фортрес ще падне. Освен ако не направят някакво много голямо геройство. Няма начин да го спрат. На Dragon Knight сам ще успее да го свали. Дори да го бият през цялото време, той пак ще успее сам да свали форта. Въпросът е дали ще ротират долу, за да вземат още един. Мисля, че да, и това поставя шопската салата с 3 съборени форта. Имаме едно от DC. Да, нещо се паузираха, явно някой е дисконектнал. Чакаме да видим кой е. Шеми Пълана тук апдейтва, че Валю Чорба срещу Слабаци в The Storm 1-0 за Валю Чорба. Браво. Победителят от техния матч ще играе срещу Team Starfleet, които бяха с един фривин през първия кръг и отстраниха This is Fine 2-0 във втория. А победителят от матч, който гледаме сега, ще играе срещу Шурима. Чакаме да видим. Да видим дали ще успее да реконекне играча. Надяваме се. Много се надявам този матч да не се налага да се преиграва, тъй като е силно възможно. Тъй като играта вече е доста напреднала, да просто да се отсъди
служебна победа. Надявам се да не се стига до там. По-скоро ще има преиграване, ако се случи. Но мен ми е интересно дали къде е маги. Да, те имат резерва. Ако се наложи, имат опцията. Сега, нека да помислим. Всички от къде е маги са се групирали на мид. Докато всички от Шопската салата са на ботъм. Да. И виждам как идеята е. Мисля, че ще се опитат да пробият от бот, но не ми се струва... За втори фортрес ли? Да. Не знам дали ще излъчнеят чак толкова много. Нямат време да се качат до топ, за да вземат горния, така че най-вероятно ще се опитват да вземат кип. Или поне да вземат вратата и... Горния не съм сигурен колко точно им трябва дори да се опитват да го вземат, тъй като той е буквално на 2 удара. Просто трябва да направят един по-силен пуш през топ лейн, за да вземат фортреса първия. И евентуално, нали, да натиснат за втори фортрес. Според мен, ако бутнат тука, ще се опитат най-малкото да бутнат първите кули на ботъм лейна, докато къде маги се прегрупират от мидлейн. Мен ми е интересно дали ще успеят къде е маги да ги хванат out of position. Това е най-големия въпрос. Защото ако влезнат точно там, да се опитат да пушнат стената и туретите, къде маги могат много брутално през бъшовете. Много зависи колко ще излъчнеят шопската салата и колко точно валю ще искат да изтискат от дракона. Въпреки че ако успеят да бутнат все пак и поне първия ред от кули, това ще е доста валю изцедено от Dragon Knight. Окей. Готово. Добре, готови са. След малко започваме. Ето ги. Решиха да не изнедрят. Да, решиха да не се опитват да правят някакви шано неща, да влизат отзад. Ще се опитат да пазят кулите. От вътрешната страна е много лошо, защото така не успяваш да се справиш с Dragon Knight по никакъв начин. Той просто отива... Една такова вече замина, сега ще падне и втората. И те си тръгват, защото взеха достатъчно валю от цялата ситуация. Сега най-вероятно... Мисля, че просто ще прегрупират и ще се опитат да вземат колкото могат повече кампове и експириенс преди следващия Dragon Knight. Виждам, че Фалстадър се опитва да сокне експириенса на топ, за да успеят да вземат 20 левел преди обичам шопската салата. И успяха. Въпросът е дали ще успеят да задържат и да ги енгейджнат преди те да се върнат в 20 левел. Мисля, че тук шопската салата просто ще играят малко по-внимателно и ще гледат. Може би тук сега ще има... Да, тимфайт, много добър енгейдж от страна на ЕТС-то, хвана ги всичките. Най-тъжното е, че ако там имаше... Това беше интересен стейдж дайв в нищото. Окей, този файт завърши много зле за отбора на обичам маги. Тук къде е маги? Не знам защо се го наричам обичам. Не знам. Ауриел си замина 1 за 3, в момента 1 за 4. Загубиха. Само Фалстад успя да се измъкне и тук в момента просто могат да натиснат някой лен, да вземат камповете и да чакат дракон. Не, директно могат да енднат. И те това ще направят. Защото най-близкото до... 30 секунди, да. За 30 секунди те могат да пуснат преспокойно кип и даже да успеят да финишат играта, защото единственият, който умря от тях е танка. Един от танковете, който директно означава, че тук се опитва да пречи, обаче се притеснява да влезе по-дълбоко. Той само ще умре, не може нищо да направи.
Ли Минга може да го изпари, ако реши. Ето го. Гейм. Това е. Няма как да го спре. И ГГ, втора победа за обичам шопската салата. Ето виждате как просто един тимфайт, който ако отиде много зле за един отбор, може да реши играта. Както казах, не е добра идея да взимаш Stage Dive. Ако беше взел Moshpit, щеше да успее в последния енгейдж да хване 5 човека в Moshpit и те щяха да бъдат изтрити и да продължат нататък и да довършат играта. Да, наистина, между другото, той когато всъщност слайдна, успя да хване 4 човека от отбора на шопската салата и там ако имаше мошпит, с който да ги хване и просто да ги стънне, този тимфайт можеше да протече по много по-различен начин и всъщност сега вече да се подготвяме за една трета игра евентуално. Но за съжаление нещата не се стекоха точно по този начин и шопската салата успяха да излязат победителите с 2-0, като техен опонент ще бъдат Шурима в полуфиналите. Така че единият полуфинал вече е решен. Обичам шопската салата срещу Шурима и сега чакаме само да се излъчи и от победителя от Валю Чорба срещу Солбаци of the Storm, за да видим